Дойде и нашият аниманяшки час. Да се представим тук, сега пред вас. Няма да оставим никого да дреме. Ставайте и гледайте! За аниманяците е време! С вас са братя Уорнър. И сестра им Дот. Побъркахме наоколо целия народ. Заключиха ни в кулата, От нас се оттърваха. Но даже не помислите. че така ни спряха. Никой да не дреме. За аниманяците е време. Дот е сладка. Яко як. Лако пък не е глупак. На Клинтън такто отмерва с крак. Никой да не дреме. За аниманяците е време. С нас са Брейн и Пинки, Откачените картинки. Добрите момчета са опасни. но на Слапи са ясни. Батън с Минди гони. Рита пее за милиони. Сценарият ни липсата го хвана. Ще падне веселба голяма. Никой да не дреме. За аниманяците е време. Сключихме договор за щуроизпълнение. Да го изпълним, имаме намерение. Ние сме аниманяците. Луди без съмнение. Пинки и Брейн са наред. Аниманяци. Пълен напред.